Здравейте! Аз съм Бай Иван от Габрово и в следващото видео искам да ви представя новата ми система за озвучение на гадулка, наречена KTS, което означава Kovachev Transducer Systems. Това значи, че в това акустично магаре е монтирана микротрандюсърна система, която всъщност произвежда абсолютно качествен и, както казват на английски жаргон, fat sound, т.е. абсолютно целият диапазон честотен го произвежда едно към едно с реалния акустичен тон на инструмента, с невероятна атака и поставя вече гадулката на абсолютно еднакви нива с тези силни тихички инструменти, като кларнети, там саксофони и синтезатори. И какво друго? Магарето е направено от страхотен, добър акустичен материал, така че гадулката свири акустично по-добре, отколкото оригиналното ви магари. Ще обясня защо. С микрокабелче това е свързано към този конектор, към тази кутийка, на която има потенциометър, тип система Gibson от 50-те години, която матира тона, когато намаляте надолу, ако искате по-матов тон, и съответно по-брилянтен, когато усилвате нагоре. А когато искате да излезете в пауза, може да го спрете на цяло инструмента и да го поставите на стойка и така нататък. Основната мисия на инструмента е, че преди всичко той трябва да работи като абсолютно акустичен инструмент за нуждите на оркестър, образование и така нататък. И когато ви е необходимо, много лесно може да извадите този конектор и да защипите тон коректора за струнника, включвате и това е цялата процедура. После го махате и продължавате да се свирите акустично. Ще ви направя една малка демонстрация, като съм направил един аранжимент на една моя тема, казва се Музганска ръченица, за да добиете представа как звучи инструмента. Ще свиря в реално време върху съответно направения аранжимент с моите виртуални инструменти, които вече 20 години разработвам. Това е виртуален тъпън, виртуални гадулки, виртуални тамбури и така нататък. И надявам се да добиете представа за какво става на въпрос. Но пак повтарям, инструментът е предназначен за свирене на живо, не чак толкова за запис. Запис може да се направи, да кажем, тази система плюс няколко микрофона, за да се постигне един абсолютно смесен акустичен саунд, подкрепен от този много мощен адаптер.